сиренки. Много са вкусни. Сега ще ви кажа и рецептата. Една кофичка кисело мляко, разтваряте в нея една чайна ладица соден прах и изсипвате в подходяща купа за месене. Слагате половин чайна чаша олио, 3 щипки сол, 250 грама сирене и брашно, колкото поеме, за да се оформи тесто. Около половин килограм или 600 грама, толкова. И месите тестото. След това оставате да престои 10-15 минути и почвате да оформяте топки. Подреждате ги в тавичка с отдолу хартия за печене и слагате в фурната да се печат на 180 градуса около 20-25 минути. То се вижда, когато сиренките почват да стават розовички отдолу и отгоре, са ви готови. Да ви е сладко!